точно преди една седмица, на петък 13. След всичко случило се, ние не загубихме дух и продължаваме. Добър ден, добър ден. Това е втори епизод на Помогни на сервиза. Събрали сме се, аз, Петър, Крис, човека Евгений, който видях неговия пост във Фейсбук. И снимаме вече, това е второто видео, с резултатите вече. На доста добре сте напреднали, бая. И камерата вече почти е готова. Оставил съм я да не я сгуба, искам да извия. Поръчал съм водостройка на Евромаркет, чакам отговор. Чакам водостройката, момичетата са на лице, да измият хубаво камерата. Тя си е с този препарат, който е против мъгла. И като се намокри, им всичко ще падне, да. И затова не искам да слагам инсталацията, компютъра, всичко браво. Си е запазено, не, той не се е сипал, браво. Той си беше в прибран. Тичаме по банки, срещаме разбиране. Това е много хубаво. До къде сме и какво ни трябва още? Нещо много важно. В момента това, което правим е събираме някакви хора, обединяваме около това, което ни трябва на текущия етап. Имаме един списък, по който сме вървяли, някои неща вече са дошли към вас. В този списък остават някои още неща, може би трябва да го изговорим с теб. Какво още ни трябва на този етап? Какво ви трябва, за да може да стартирате нормално работа? Значи, имате ли... Като инструменти ли говорим? Може би като инструменти, като да. Инструменти, и като да, финанси, то, и като инструменти. То, и така финансите са ясни. Финанси да. Трябват много. Няма да. Какво да се добре. Заблуждаваме. Значи, всеки в момента, който може, е окей да преведе сума по негов избор на сметката, която сме дали. Благодарен съм на много колеги са пуснали средства. Не страшно, коментирам страшно. Средства, значи кой каквото е могъл. Няма да коментирам никога суми, защото всеки на всеки пари. Всеки кой колкото е могъл. Има резултат, да. Знаем, за един сервис си трябват много пари. За сега, за момента, мисля, че съм договорил някакви суми в банката, ще свършат работа и вече след това чакаме обратния ефект, пак казвам, нали, от застраховател и от фонд земеделие, нали, защото там е ключовата работа, защото там ще дойдат повечето инвестиции. Трябва да направят това складовото помещение тук, за да се бъдат боите. Добре, тук ще бъдат боите. Еми, да, ето го. Добре, имаме проект. Да, това е офиса, стая за почивка, баня, туалетна, а това е стените, къде ще бъдат, тук е склад. За боите, да, за боите да са малко по-отделно. Топът, да. Мислиме ли за противопожарна? Първа линия. Добре. На първа линия. Добре. Вече добре. Имам и преговори за тази работа. Добре. Значи, казаха ми цело нещо. Да. Вика, бутилки с цело, задължително, не прахови. Но викам, нека да само да започне и го коментираме, да видим кое ще е по-добре. Има настроение. Имаме, да. На всеки ъгъл. Там до камерата ще сложа, до горелката ще сложа поне един-два. Нямам такъв проект за противопожарна. Задължително трябва да има до камерата. Ще питам шефа на пожарна. Да, задължително. Ще го питам, да. Задължително. Да, нема после, ама то това не е по правилата. Да, да. С къщата до къде стигна? Трябва да покриват в момента цигли, доколкото знам, защото аз сутринта бях па в ТТН да подпиша ни документи пред счетоводител, които ги изисква за страховата инвентарната книга. Нали, какво има наличност, какво от това, така, така, така. И ходих за малко само нова да се привлеча. Циглите трябва да слагат вече и вече почваме вътре. Говорих с другата фирма, която ще прави по-вътрешното вършване. Тук ми е по-важно, де. Аз като виждам, че покрива готов вече. Да няма вода. Очакваш ли толкова подкрепа? Не, аз го казах и миналия път, просто не мога да повярвам колко. И в селото. И в селото, значи то беше страшно. Дожи пожарникарите казват, такова чудо не сме виждали. Може би 40 човека държат маркучите и помагат на пожарникарите. Да, аз в тази цялата дандания, нали, поглеждах от време на време. Пак казвам, мислех какво ще правя утре, нали, откъде ще почвам. Не мисля да приключвам, откъде ще почвам. Но виждах как му вика пожарникара, почини и държи той маркуче, нали, което не мога аз. И това майсторче, което е горе у нас, казва, такова чудо, вика, ти обедини селото. Ама аз как съм го обединил като... Добре, хубаво е, хубаво, че така стана, хубаво, че пострадах жестоко. Пак радвам се, че поне наистина има толкова хора, които стоят не само зад мене. Предполагам, че и на някой друг да се наложи, всички ще тръгнат, което е супер. Хубаво, че има и от много колеги, нали, казвам пак в сметката, няма да споменавам, който е много благодаря за всичко. Тук е момента да огромно да благодарим на всички, които се включиха. Да, много благодаря, независимо с, за какво стана. Дали с инструменти, дали с някакви преводи, дали всеки с каквото е могъл. Да. Огромно благодаря на всеки един. Наистина оценяваме и кампанията е. И фирмите, които работех с тях, доставчици, също ми правят големи подаръци. Благодарим първоначално, 2-3 първоначални зареждания, които стоят, защото трябва. То трябва да го има. То много неща трябва да има. Аз имах много неща и сега даже някой път тръгна и към, да, има го, ама го нямам. Да. Тръгна, да, за взема. Съжаление, с времето. Да. Всяко зло за добро. И ми правят подаръци. Тоест, примерно, вчера пак не споменавам фирми, 2000 лева, вика, няма да ги плащаш, вземай стоката и
това е. А другата фирма, която ще ми достави пак стена, казва 2 години отложено плащане, което е също супер. Браво на хората, браво, че има добро, се обединява покрай една такава кауза. Ето, времето вече е почти с мене. Времето да. Времето е почти с мене, дори да съм свободен да тръгна на лов, примерно. Да. На лов да тръгна сега. Гледам, жени поедисват. Да, значи дъщерята оставила бебето да гледа друга жена и тук до мен е плътно, вика, татко ще се справим. Браво. Радвам се, бойна, всичко прави. Я и нейни приятелки, другата жена е служителка при мен. Само вижте какво е времето навън, те са на стълби и боедисват горе. Да, боедисват, защото... Рамките за вратите. Защото ще мрачно е, студено е, студено е, кипи работа. Първият път, като дойдох, то беше буквално на, не на другия, на следващия ден. И имаше около 20 човека, където ние снимаме бобката, минава и схвърля. Ще не блъсне оператора, където си. Да, там почти сме изчистили. Това е дъщерята. И ние не работим в аптека. Какво да правим? Само да кажем едно голямо ебола за нещата, които правите и че сме с вас и не сте сами. И който колега има трудности, наистина трябва да му се притичаме на помощ. Защото все пак бизнес. Когато всички сме добре, нещата върват. Когато единици сме добре и се опитваме само единицата да е добре, става за краткосрочно, в дългосрочен план не е устойчиво. Така че, разбрал съм го. Всеки един, когато е по-добре, може да подаде ръка. Другия, когато е закъсал в момента, следващия път ролите ще са разменени. Разбира така, че, общо взето, трябва да сме пример, трябва да помагаме. Нещата за всички трябва да са добре. Не, трябва да се обединим. Това е най-важното, пък вече не знам как ще става. Съм запознат юридически, но трябва без това нещо. Имало ситуация. Някой от коментарите беше казал, че имало ситуация. Не, нищо нямаше. Много обвинение в коментарите, в видеоклипа имаше, че сме искали картел на цените, някакви. Имаше лоши коментари. Това не е картел, това просто е ново. Уеднаквяване на цените, които трябва да поддържаме на някакъв стандарт. Пазара прави картел. Която била 7 лева, вземали сме по 200 лева на детайл, но то не е само боята, то абсолютно всичко трябва... То 200 лева е ефтино. То всичко е относително, сега няма да коментираме, то не е само една боя. Като гледам инвентарната книга, 70 000 лева съм имал наличност в склада. Значи за да ги поддържаш тия, значи ти си ги вложил, ти си ги затворил тия пари. Верно, има, нали, възвръщат се, ама не може да се възвърнат утре, примерно както в търговията. Аз съм започнал от 91-а година и съм оцелил този период, който правихме Жигули, и какво се случваше? Автоемайлак беше 6-7 лева. Да, тогава. А, точно. Да. Сега ще дам един пример. 6-7 лева беше един автоемайлак. Пуш го от железарския магазин, те са 3-4 цвята. В София имаше един пич, бъркаше цветове за жигулите зела и те не бяха кой знак. Те бяха някакви цвета. Солнова кост, например. 5-6 цвята, да. Които си да. Така. Класика. Отиваш в някой завод, хоп, една бака, примерно, грунт. Но нямаше и кой знае какво върху кидния слаг. Една бака грунт. Отиваш в някой друг завод, друг ти изнесе 2 пакетчета шкурки, примерно някой мрамор, където шлайфът, то шкурката. А в третия завод ти дадат пътиксо. В един момент нямаше никакви разходи. Така. Да. И цялостното боядисване с смяна на калници и на подкалници беше 1500 лева. Но ние пари. 1500-2000 лева, говоря за качествено правене в село Леседрен. Това беше много голям майстор, той почина. Като се замислиш, 1500 лева, там заплатата примерно е била, аз говоря 80-та година, че съм бил по-малък, съм ходил с баща ми, заплатата била 150-60-200 лева. Значи колко заплати трябва сега да се вземат за едно боядисване, при положение, че вече не говорим за автоемайлак от 7 лева. И технологията не е 3 стъпки. Да. Нали? Да. Грунт, там шлайфаш, окидна боя и край. За съжаление не е 3 стъпки. Трябва да знаеш и кое има адхезия, кое няма адхезия, ми кое трябва темпериране, кое няма темпериране, нали, да си част с тия неща. И всичко трябва да го имаш. Лепене на пластмаси, тогава нямаше пластмаса, бронята метал. Какво да взеш? Даваш 2-6 ръки, отиваш в Търново, чакаш да ти изнесат задния ход, защото няма. Да. Нали? Калник, подкалник няма. Всичко с връзки. Аритметиката, нали? А на всичкото отгоре и ти носят и ягната и това, ама само и само да приемеш колата. И вземаш и сума пари. Не, нека да са си били добри майстори, да са си вземали пари, но в сравнение с сега някак си не се случват нещата. Не мога да работя 30 години и след 30 години то занаят и да нямам нищо зад гърба си. Дед казват, че 7 лева била боята. И добре, айде искам някой да дойде да го направи. Няма как да стане. Няма как да стане. Да го направи. Всички знаем, че няма как да стане. Нека да го направим и топлото. Ами нафтата за камерата. Колко дава за застрахователя? 20 лева. И аз питам, 20 лева викам, не стига, той казва. Ема ти мора правиш групаш. Ема колко път ще направиш групаш? Ами друго, ти като правиш групаш, ти почваш едната, изчакваш да изсъхне, завиваш, камерата блъска, чакаш другата, примерно, айде 2-3 брони, повече не можеш. 2-3 цвята, да няма да правиш 10 цвята. Ти правиш вика групаш. Не съм си позволил колко, кой знае какво. Ходиш ли на почивки? Хода. Всяка седмица. Човек ми се строиш. Всяка седмица си на почивки.
Последния път подаръка, Цвета, какво се случи с подаръка за юбилея? Ами юбилея беше октомври, те заминаха на следващата година. Октомври. Щяхме да изгубим това. Защото ваучера изтича. Ваучера изтича, иначе нямаше и да отида. Няма да отида. Да. Екипа, който ще работиш като отвори сервиза, по-голям ли ще бъде, отколкото беше? Ами, за сега почваме със същия екип. Ако успеем да намерим момче, което да е заинтересовано на предниците, да започне да прави предници, защото все пак този стенд, ако стои само да си правя аз моите проверки, е кофти, нали? Значи вложението е нула. Но пак тук ще опреме до момента, в който трябва да момчето да е кадърно. Айде и да не е, поне да има желание, ще го пратим. Да се учи. Да, ще го пратим да се учи, нали? Това. Аз ще помагам същото време. Геометрията ми е така при сърце. Но пак опираме па до хора. Иска ми се. Желание, не до хора, има желание няма. А понеже това цялото тук е на Войчо. Да, имаше такива коментари, че купили сме си хале. Си купил хале. Да. Его договора там мисля, че от нотариуса де сме сключили. А ти си имал възможност, а ние на никой не се молим, на никой не призоваваме. Казахме единствено, който иска и има желание да помогне. Мисля, че договора е там, при нотариуса сме сключили с Войчо под наем. Нямам как, купил съм хале, аз го трябва да купувам хале, няма да работя. Край коментарите. Къде пари за хале? Как ще купа хале? Да. Аз ако трябва, ако беше изгорял, между другото, това малко ми даде тласък, това, че го имах налично и дозера, който ми е много ценен. Аз обичам да се занимавам с по-тежките ремонти, така да мисля и да разсъждавам. Как го направиш в нулата? Да. Дали да го направиш, как да дойде, как да стане, откъде да натиснеш, какво да направиш, това ми е малко при сърце. Хората са ще кажат, това ще ви договори. И нотариус си участват. То нотариус е корумпиран. Да, купене. Така че имах някаква основа да почна. Нали? Това ме стимулира дозера. Аз това тръгнах да казвам преди малко, че всяко зло за добро. Иначе това можеше да го търкаляш още 3 години без да има никакъв напредък по него. Ама абсолютно. В смисъл не е добре, че е станало. Но ми дадаха тласък и всички колеги и съселени, които ми помогнаха и приятели с финанси. А че аз не мога по-. От него разбрах, че дори където обядвате, обяда ви е безплатно. Без всички работници. Браво, браво. Браво. Хората са отделили место от сервиза си да работят по тази кола, която реално сте обещали да я направите. Да, няма как. При това, това нещо показва, че има още хора. Други колеги от други два сервиза си отмениха работата, за да ни помагат. Да, помагат там, защото аз не мога. Аз тичам навсякъде. Да, няма как. Тичам Плевен, а утре, не в понеделник, трябва да отида да се взема личната картата. Строителна фирма, материали, където продават строителни материали. Без пари за сега. Не, не че... Не без пари, без наценка. Без наценка, да. И никой не ме търси в момента за... Само казвам, трябва 2 палета, трябва 3 палета, всичко се кара и вече после ще трябва да се оправяме. Да, може. Аз не съм свикнал да получавам нещо даром. Реално. А ти преди да се случи това нещо, осъзнаваш ли, че имаш такива хора за теб? Не. Обичам приятелството, обичам хората, ама усещах, че има завист навсякъде. Сега малко си промених мнението, определено. Пак има такива нотки, нали, его, както казвате, то вика си е купил хале. Винаги ще има. Но май явно трябва да ги загърбим тия неща и да гледаме по. Ти вярваш ли? Вярвам, но след демокрацията, като знам колко мошенници имаше по това, ми беше малко кофти. Защото не знаеш, оставяш си колата, ставаш сутринта, може да няма. Да. Което, това добро ли е? Такива времена бяха. Не, това добро ли е? Или примерно някой се мъчи, дай примерно 1000 лева, че виж какво ще направим, така и после го няма то вече. Да. Нали, като пирамиди и така нататък. Така че винаги съм малко скептично настроен и гледам по-отстрани, но това, което се случи, е наистина невероятно. Казвам го. Вие видяхте, те всеки ден бяха по 15-20 човека минимум. По едно време бяха 30. Да. Ама аз повечето седях тук в нас. Бяха. Ти по цял ден говориш по телефон. Налява надясна организация. За първ път ми се случва, целият телефон свършва. Значи вечер го зареждам и на другата вечер е на 1-2%. За първ път ми се случва. Той ходеше с батерия, преносихме се. Да, ходех и с една батерия. Не обичам телефони. Да. Представ си към хаос. Не може да се работи с тия телефони. Когато тръгнеш нещо да правиш и мислиш, в един момент дзър, превключваш на друга тема. Кофтия, но ти като си шеф на фирма, суши. Трябва да се съобразяваш. Не, кофтия. Да, така е. Кофтия. Напълно съм съгласен. До ония ден времето беше хубаво. Беше с нас. Да.
Нищо поне сте... Вече си затворите вратите. Вече се затворят вратите. Ще затвориме и на първо време ще сложа поликарбонат, ще го облеча, да. Това да не духа. Ще запалиме двете печки да свършим тук зидарията, както е започната с Итонга. Да свърне стените, защото... Те са бетонови, да. Ама онзи ден, като ходих в София, поисках второ качество. Да. Сами, че панелите му за вътрешните, които стенните, и да облеча поне това до прозорците с стенните панели да го облеча, защото ще ми е по-лесно. Мислил ли си да пада нивото на тавана? Така беше по проект. За сега това ще го изключим. Е, да, защото... Ще го изключим, защото тия заложени пари, които бяха на цена метал, цена... Да. Няма да може. Но за бъдеще го имам в предвид, ако да сме живи и здрави, искам да малко да направя първо да е бяло, за да може да се отразява и светлината. За тебе е важно. Което светлината за нас е... Едно да е бяло и второ ще стане голяма изолация. Още една. Въпреки, че съм вложил вече доста пари за горната изолация, която не е много ефективна в момента, защото то бетон малко или много смуча топлината. Но сега не може всичко да направим. Почвам от нулата, сега съм на 20 години. Само, ти си на 20, само... а някакъв виж какъв младеж. Само че имам вече и деца зад гърба си, семейство здраво и помагат. Виж как помагат? Да. Да, определено. Аз искам тя да комуникира. Аз да си работя нещо, да си работя, но не искам да комуникирам. Ти да смееш някой рост. Да, такива части, комуникации, счетоводства, просто вече ми я догуша. Нали, да го мислиш как ще стане, какво ще стане. Поемат нещата и това аз каквото може ще помагам. И така става. Така е, разбира се. Съзнание с опит, каквото може ще помагам. С всичко. И да почна хода на почивка. Ма да, не с една година закъснение. Абе, то само една. Аз, знаеш, никой не мога да каже кога ще отида при лятото за 3 дена на море. Ма не мога, на тенкът на кой ден. Ма не мога, бе, не мога да кажа, бе. Не мога да кажа, бе, как ще кажа. Ще взимаш повече млади момчета като него, за да може те да движат работите и ти си почиваш. Ще сме били на негово място. Аз не съм работил при никой. Аз не съм работил при никой. Имах един колега в Лес и Дрен, Дани се казва. Когато започнах, ходех при него просто така, само да ми каже нещо. Не, ми така вечер седнем, той ми каже 2-3 неща и аз после ги асимилирам и си ги представям, нали, си го правя. И на другия ден го правя. За жигулите ставаше просто тогава. И вече то... Ти коли бяха, а? Като влезе една по 3 месеца. Е, как на коя, бе? Казал съм ти, бе. Двигател слага, защото сменяш рогове на жигулата, всичко се сваля. Да. И когато ми направи забележка, отговор от моя страна винаги е един и същ. Се ядосва. Какво ти казвам винаги? Мисли. Да. Мисли, разсъждай. Мисли, разсъждай. Нали, примерно, качество, което може. Къде ще сложиш тази хартия, така че да не капе тази вода? Нали, това трябва да го мислиш. Къде ще сложиш тази турба цимент, да видиш къде капе? Аз винаги му казвам, мисли, бе, човек, мисли. Его, вчера отивам до там и те правят колонката. Колонката заваряват, викам, чакай, стойте. И веднага поръчах 2 отдела. Аз имах 3. Такива на ЕСАП отдела за заварки, защото все пак мукет, това му. Към, чакайте веднага 2 отдела. Вчера дойде едното, сега дойде другото. Аз им дадох това да работят. Така трябва да бъде. Абе, вчера бяхме в Лидъл. Всеки си взимаше нещо за ядене, нормално в Лидъл. Естествено. Той се движеше с една количка и беше напълнен с инструмент. Е, не съм напълнил, защото от 5000 лева през деня, нали, да раздавам на майстори на това, но погледнах, имам 150 лева. Гледах, имаше дрелки. Викам, чакай да взема една дрелка. Айде, едни малки часовникарски отверчици, какво вземах друго. Ей, те са в колата, даже, че пак. Е, така не. Моят строител дет ми вика, вземи всичко тук, вика, виж какъв е разграден двор. Аз съм прибрал сега. Еми, да. Ама искам вратите. Да. А, това е собственик. Здравейте. Моята съпруга вика, ти си в Лидъл, какво ще вземеш? Викам, ми минерална вода, викам, май нямаш. Да. И вземах само минерална вода. И другото, което много често ми казва, спри да гледаш в интернет как правят коли, защото не е като в интернет. Не е като в интернет, а не. За всички собственици на коли, които гледат. Има моменти, когато, примерно, това, което го дава така и може да се научиш. Аз, въпреки съм толкова години, не съм се научил. Има много още да се учи човек. Всеки се учи, всеки. Но има неща, които, когато го кажат, не е реално. Нали, това, което се учи, не е реално. Да кажем, питаш, той е особено, де? Пита някой, това, как се буди сме? Не ти обясняват, ми... Му пишат по техническата информация на производител. Ние го знаем. Ние го знаем това. Като чете спектрограмата на кутията или прием техническата информация на определено нещо, ти ще го говори. Ама както и да го правиш, значи има си нещо от себе си, което трябва да вложиш и да го знаеш. Има технология. Аз това му казвам, нали? Не винаги. Той му пита за много неща. Важно е, че пита. Да, пита. Добре, нека да завършим клипа. Аз се радвам, че наистина има още добри хора и те първа надявам се да се увеличава броя на тези хора. Това нещо, което го направих, просто го усетих и го направих. Аз като пътувахме насам и споделих на тях. Видях поста,
без да мисля, без нищо, без да се познаваме с хората, нито не, с не него, нито се познаваме, с да. Не съм го направил с някаква цел, просто така го почувствах, направих го, после той видя клипа, всички се обединихме в едно и помогнахме с каквото можем. Подкрепата, която ти давахме духом, да те заредила със себе. Определено, значи аз пак повтарям, хората ми дадоха доста надежди, като видях какво се случва. Сам не можеше, нямаше начин да го постигна това за 10 дена. Ти го видях в по-състояние беше това, гледай го сега в по-състояние. Продължавам да работят хората. Интересното беше, че аз не познах вас, не познах Нончев. Видях неговото видео, аднах се към нещата, запознавам се в последствие с всички. Благодаря на всички, които застанаха зад мене, по някаква причина се включиха в каузата. Ева на всички, които помогнаха и се включиха, за да е възможно това нещо само за 10 дена. Да. Благодаря. Толкова ли минах? Аз не ги броя, ама... Да, толкова... Две седмици. Две седмици. Днес е петък, предния петък на 13-ти написах, записах видео. Да. Бях пуснал само снимки и бях написал да се пазят всички колеги. Не знаех, че Нончев е в групата. Единствено ми е искал телефонния номер. По телефона само нещата бяха аз идвам. И окей, ти идваш, аз знам кой е Нончев, знам, че е истински, ама когато се включи Крис, първо имах съмнение дали... Крис не е истински. Крис, всички му е пият. Да. Първият ден, като изпълних, че Крис се сползвал, никой не вярваше да знае, да, моите приятели, Крис е истински. Да. Добре, аз приключвам с моето видео. Чао ви на всички, до следващия път. Надявам се следващото видео да е свързано с автомобили. Това беше малко извън моята сфера, но колегите... Всеки, който ме срещаше от, нали, познати, които ремонтираме колите, само едно ми казваха. Аз чакам. Значи има разбиране от клиентите. Има разбиране, да. Супер. Чао ви от мен.